Аз съм Емо Сапаревски от Inky Dragon. Татуист съм от 30 години. Сигурен съм, че не всеки знае какво стои зад една татуировка. Ще се опитам да дам бегла представа. Машини и оборудване. Татуистите използват поне 2 машини, може да са много повече. Всяка от тях е настроена и работи в различен режим на работа. Използваме я за различна цел. Китайските машини не са опция. Те са за аматьорите. Точка. Може да има работеща не зле китайска машина, но някои машини използват накрайници, които се нуждаят от стерилизация. Затова е нужно да имаме автоклав. Той работи с голямо налягане и висока температура. Осигурява безопасност и стерилност. Трансформатор. Той захранва машините ни. Педал. С него контролираме и управляваме работата на машината. За всичко това са необходими кабели. Кабели за педала, кабели за трансформатора. Те се опаковат в специални еднократни ръкави. Клиентите седят или лежат на специален стол или кушетка. Те се опаковат с специални еднократни чершафи. Татуистът стои също на специален стол, на който трябва да прекара удобно няколко часа, да се грижи за татуировката. Работна маса. Не я опаковаме с фолио, за да е чиста. Машините имат амортизация и изискват поддръжка. Разни части се сменят, защото се износват, разбира се, точно както всяка машина. Всичко това се калкулира в цената на татуировката. В следващото видео вижте какви консумативи и еднократни материали използваме.